Надзирателите решиха, че ще протестират. Те ще излязат на протест пред Правосъдното министерство и пред Министерството на финансите на 10 юни. Вие сте Скот Криминално, аз съм Майя Костадинова. Хванаха дилър на дрога в Перник по време на сделка, след като видял униформените, мъжът хвърлил по полицаите 5 пакетчета с амфетамини и побягнал. Случката се разиграва в квартал Исток в града, а дилърът все пак успял да се измъкне от органите на реда. Тази вечер в Код Криминално ще видите. Какво знае МВР за бизнесът на кокаиновите крале и има ли убити българи заради провалени наркосделки? Почаквайте бившия шеф на наркотици в ГДБОП Калин Михов. Разбиха група за кражба на автомобили при операция Свещарите. Кръците влизали в колата, след като разбивали със свещ предното стъкло. След 2 дни и 2 нощи в неизвестност намериха 2-те деца, които изчезнаха в София. Шуменската полиция разби група младежи, обирали части и вещи от автомобили при спецакция с кодово име Свещарите, задържан и собственик на пункт за изкупуване на метали, който купува откраднатото от кръците. Групата от двама братя на по 22 и 19 години и техен 19-годишен приятел действала в Шумен около 2 месеца. През това време от автомобили откраднали акумулатори, CD-плеери и други вещи и части от превозните средства. Полицаите стигнали до кръците след разследване на палеж на лек автомобил, от който бил откраднат акумулатора му и документи. Пред криминалисти тримата признали за кражбата на акумулатора от тази кола на 14 май. Обяснили как е станало това. Счупили са предното стъкло на автомобила, отворили са капака на автомобила, взели са акумулатора. След това с запалка са запалили предната дясна седалка на автомобила. Колата е изгоряла, същата вечер са разбили още 2 автомобила. По подобен начин младежите разбивали и останалите автомобили. След проведената акция полицаите имат доказателства за 11 кражби. Кръците използвали специфичен начин за разбиване на автомобилите. Кръстили сме операцията Свещари, тъй като с свещ, която се начупва на парченца, имахме такива подобни случаи в преди сме ви разказвали, чупят предното стъкло или пък едно от стъклата, което става твърде безшумно. Откраднатото младежите предавали в 2 пункта за изкупуване на метали в Шумен. Задържан е и 40-годишният Асен К., собственик на един от обектите, заради нарушение в отчитането на изкупни отпадъци. В пункта са намерени 253 акумулатора и над 4 тона черни и цветни метали. Управителят на склада, 40-годишен А.К., няма разрешение за извършване на дейност с негодни за употреба батерии и акумулатори. Както е изяснено, че няма право да извършва търговска дейност с отпадъци от черни цветни метали извън площадката, за която има даден лиценз. Лицензът на пункта е отнет през миналата година, но след платена гаранция от 100 000 лева обектът е продължил работа. Полицията е открила голяма част от откраднатите акумулатори и вещи. Работата по случая продължава, образувано е досъдебно производство. За Код Криминално Шумен, Красимир Кънчев. Богат асортимент от наркотици и рецепти за приготвянето им откриха антимафиоти във вила в Самураново. Собственикът, небезизвестният Коко Клисарски, се скри от органите на реда и обявен за общодържавно издирване. Акцията във вилата на Клисарски е проведена след получен сигнал, че рецидивистът крие във вилата си в Самураново различни наркотици. След като при предишна акция полицаите откриха 9 кг изсушена марихуана, скрита под спалнята на Коко Клисарски, асортимента на сега намерените наркотици е значително по-богат. Намерихме в къща в село Самураново голямо количество наркотици и рецепти за изготвяне на наркотици и голямо количество колби, които бяха в кашони, но така имаме предположение, че може да се използват и като лаборатория. 9 кг марихуана, близо килограм кокаин, 16 кг амфетамин, килограм метамфетамин и прекурсори за направата на синтетична дрога. Това е част от откритото на тавана в тази вила. Освен това, 14 листа с рецепти за приготвяне на наркотици. Оказва се, че слабостта към наркотиците е само един от пороците на Клисарски. Той многократно е пребивал майката на децата си, за което има 2 издадени ограничителни заповеди. Да, Николай Евлогиев Клисарски ни е в полезрението още след излизането му от затвора през 2011 година. Той е известен с предишни присъди за свързани с наркотици, телесна повреда. Преди няколко месеца му повдигнахме обвинение за закана за убийство. Мъжът заплашил бившата си вече жена, че ще я убие, ако не му даде 2-те им общи деца.
Днес тя беше на разпит в полицията, но отрича да знае къде е Клисарски. За 30 май е насрочено заседанието по делото за закана за убийство. Клисарски е обявен за издирване, за сега няма данни къде се укрива. Последната от няколкото си присъди за наркотици, Коко Клисарски излежаваше през април миналата година. Тогава е освободен предсрочно за добро поведение. Излиза от затвора, обявява, че ще се кандидатира за кмет на Дупница и се оплака от лошите условия в затвора. Самия затвор не е толкова. Значи то е необходимо затвор, на всекъде трябва да има. Когато има някакво лично отношение, само може да си представите 2 лева на ден е оклада за храна. За Код Криминално, Ирина Жерева. Няма връзка между ареста на Евелин Банев, Брендо и групата на перачите, която беше разбита преди дни в София. Това съобщи министърът на вътрешните работи Цветан Цветанов. Сигналът за разбиването на групата на перачите е дошъл от ДЕА и е разработен заедно с българските власти. Последните 3 месеца българското МВР е следило групата преди да се пристъпи към операцията. Евелин Банев е искал да избяга от страната, както и да предотврати издирването му от швейцарските власти, което е трябвало да го обявят за международен арест, обясни още Цветанов. Докъде стигат следите на кокаиновите крале, има ли убити българи заради провалени наркосделки? Калин Михов, бив шеф на наркотици към ГДБОП е в студиото на Код Криминално. Добър вечер, господин Михов. Добър вечер. Да излезем от клишетата и да си кажем, имаше ли информация по ваше време, дали Брендо е кокаиновия крал на България? Зависи какво разбирате под кокаинов крал. Това, което вътрешния министър твърди, да, 10 тона кокаин в Швейцария. Всеобщо известно е, че това е лице, което се занимава с финансови операции, използва финансови инструменти много добре. Това е основната му дейност в последните 10-15 години. Сега, точно какви финансови операции извършва, въпрос на разследванията, които текът и както и сега се разбра, неговото дело от 2006 година е в съдебна фаза в момента, което също е за пране на пари. Добре, възможно ли е да се водят толкова дела срещу един човек за пране на пари? Никой да не знае откъде са тия пари. Какви пари пере? Пари от дрога? Ами, ако се... От проституция? Ако говорим за пране на пари, значи те мръсните пари идват от някакъв вид престъпна дейност. Друг е въпросът, че тези неща, тези финансови операции при един така доста добър интелект и доста добри възможности, които той има, трудно се откриват, трудно се доказват, но все пак в съда сега би трябвало да се разбере какво може да бъде доказано и откъде, за какво пране на пари става въпрос. По ваше време, какви данни имаше срещу Евелин Банев? Разполагате ли с оперативна информация, че той е свързан с канали за трафик на кокаин? Значи, вижте, когато става въпрос за такива лица, които са стигнали високо ниво, говоря по принцип, нали, не конкретно за него, които са стигнали на високо ниво в финансовата йерархия или в финансовите машинации, там е много трудно да се докаже и да се каже дори, дали тези пари конкретно, които в момента се предполага, че се перат и са минали през 5 държави или няколко офшорки и така нататък, са точно от дрога, от нещо друго. Да не говорим, че много от тези лица се занимават чисто с изпиране на пари. Те не се интересуват тези пари какви са и откъде са дошли. При него отива един, при този човек, отива един трафикант на наркотици, примерно, и му казва, че иска да изпере едни пари. Сега той се досеща вероятно какви са тези пари, откъде са. Но общо взето така засилен интерес в тази област не е характерен и не се... Не са толкова любопитни, иска да кажете. Не са толкова любопитни, разбира се. Точно имаш ли данни в ГДБОП? Оперативна информация за участието на Брендо? Значи, това е, след като той е бил задържан тогава, по това време, действително тогава се занимаваха колегите, които се занимават с финансови разследвания. Тоест, във вашия сектор не е имало подобна информация срещу него? В нашия сектор имаше информация, че може би тези пари са от наркотици и от някакъв вид наркотици, от кокаин основно, от такива неща. Тоест, по ваше време имало информация срещу Брендо, че е възможно парите, които той паре, да са от трафик някои на дрога. Някои от парите, точно някои така, от парите, да. Някои те от парите може са... да са от това нещо. С известния, с приятелството му, с небезизвестния и покоен вече Иван Тодоров, доктора. Ами, вижте сега, аз ви казах... Това е информацията, която вие имахте по това време.
И по-интересното случай, може би, защо са се скарали? По принцип, когато има финансови потоци, те се управляват от хора, които могат да ги управляват и да ги управляват така, че да не бъде разкрит мръсния характер на парите. Сега, доколкото, нали, си спомняме, Иван Тодоров, доктора, се занимаваше с друг вид дейност. Те покрай, като казвам финансови потоци, това означава, че те се занимават с всякакъв вид финансиране. Те могат да финансират и някакъв легален бизнес. Те да го финансират. Извън контрабандата, която беше. Естествено, и да си приберат просто парите от това. Значи, след като те умеят да борават с финансови инструменти, те могат да извършват и легален бизнес. И затова е трудно доказването кое е легално и кое не. Защо са се скарали? Имаше ли такава неофициална информация при вас по това време? Не, не мога да ви кажа. Къде се случило раздора между тях двамата? За какво? Трудно е да се отговори на този въпрос. За пари? Да, за какво друго да се скарат сега? Невероятно, имате малко по-конкретна информация, иначе пари да са обяснение за всичко. Това е обяснението. Сега конкретни неща обаче трудно могат да се кажат с някаква по-висока достоверност от 50-60%, което, нали, не е достоверно просто. Защо Швейцария? Защо от тамошна банка, каза днес вътрешния министър, Брендо е теглил 10 милиона? И защо именно тази страна в случая е замесена с тези 10 тона кокаин? Какво се случва там и каква е българската връзка в Швейцария? Сега по принцип знаете, че Швейцария беше меката на банките и тя продължава да е меката на банките. След като има толкова много банки там, там държаха много на банковата тайна до преди няколко години, просто много беше разпространено за Европа много от парите да минават през Швейцария. И е съвсем нормално, нали, той да е, защото ние говорим за един период от 10-15 години. Ние не говорим за период от вчера до за днеска. И затова той е използвал и швейцарски банки за различни финансови операции. Те са били най-подходящи за него, според него. Сега дали са? Да. Трябва да ви кажа, че повече разбират, вероятно, от нас, кои са по... Вероятно. Защо обаче Швейцария не е обявила за издирване Брендо? Вътрешния министър каза, разбирам, че... разбирам, сега Швейцария го е обявила, поне вчера това, или онзи ден. Това, което вътрешния министър каза, всъщност, да, че той е предотвратил обявяването за... е обявен с червен бюлетин от Швейцария. Доколко е верно в момента, не мога да кажа. Какво се случва в момента на българския наркопазар? Разбира се, на базата на информацията, която вие все още получавате и имате. Повече от медиите, разбира се. Повече, да. И все пак, защо вътрешното министерство реши да удари старите, така да се каже, кримки? Това число и таки, които издирвахме дълго и изведнъж го намерихме. Много бързо. Това трудно мога да ви отговоря на този въпрос, но и вътрешното министерство да е решило в момента да ги удари, те след като имат дела от преди 10 години или 7-8 години, значи делото на Брендо е в съдебна фаза. Сега, докъде е стигнало и докъде ще стигне, аз не мога да кажа в момента. Но явно той не е задържан по доказателства, които са придобити по това дело. Той е задържан по някакви доказателства, които са дошли от Швейцария. Такава е логиката. Защото ако се явят в съдебна фаза, доказателствата се получават в съда. Както беше последния случай, си спомняте. И тогава би трябвало по време на съдебно заседание да се появят някакви доказателства нови и той би могъл да бъде задържан въз основа на тези доказателства. Казахте в интервю пред Националното радио преди няколко дни, че близо 10 българи са убити заради трафика на кокаин. За какъв период от време всъщност говорихте? Тук трябва да уточниме, че първо говорихме за доста дълъг период от време. Аз не знам какво точно са пуснали колегите ви. Но тези хора, примерно, които съм определил десетина, които са били убити, те са били повече. Въпросните, те са поръчкови убийства повечето. Дайте но да тези... ги споменем. Дайте някой от тях. Еми сега как да ви споменавам? Върнете се назад във времето. Защо я за се връщам? 93-та година... По-точен ще сте от мене. Давайте. Хората са били убити сега.
да им споменаваме, да им роби да е, лошо няма така или иначе трябва да кажем за какво става въпрос, нали? За кога ще си мълчим? Кажете да. Някой от имената, например, за които по ваша оперативна дори към това време информация сте били сигурни, че са замесени и са убити. Не, аз това исках да уточна. Това са хора, които са се занимавали с най-различна престъпна дейност. И когато той е забъркан в хиляди такива, дай да не са хиляди, в няколко некоректни сделки, в няколко обещани и неизпълнени неща, когато в отсрещната страна някой път съществува подозрение, че той е издал нещо на полицията, тези хора решават, че той ще бъде убит. Но дали е убит за кокаин, дали е бил убит да е убит за хероин, дали е убит за цигари, дали е убит за това, че някъде дължи пари. Дължи пари. Да споменем някои от тези, за които вие подозирате, че са били намесени именно в такива. Не, аз това не го подозирам. Това го подозират повече журналисти. Ако ние бяхме сигурни в това нещо, считайте, че можете да бъде сигурен, че те нямаше да бъдат убити, а щяха да бъдат поне задържани и съдени. И все пак, да споменем някои от тях. Еми... Да не, ще се разсърдат пък не, тези, няма. Които не сме ги споменали. Аз със сигурност няма да имат нищо против няма и да разберат. Дайте да споменем някой от тях. Кои са тези хора? Най-известният, разбира се, беше Поли Пантев, но пак ви казвам, там нещата не са толкова сигурни изобщо за какво става дума. Но се спряхте само на него. Косю Самоковеца също. Не, ще почне. Имаше едно лице, Кузман Гусликов, който живееше дълги години в чужбина, пък се върна тук и на втория месец беше убит. Още едно лице имаше после, което беше убито, но за какво пак не може да се каже. Което? Този, който имаше връзка и с отвличанията. Затруднявате ме и мен много в този момент. Давайте директно. Не, той не е имал връзка с отвличанията. Наследника му имаше връзка. Наследника му? Да. Давайте вие директно, моля ви. Да приеме, че съм забрал името в момента, но... Добре. Да приемам, че и аз не се сещам. Да. Това са хората, които според вас са свързани. Аз ви говоря за период от преди... за периоди от 95-6 година до 2010-та, примерно, и 11-та. То такъв дълъг период... До вчера, както се казва. Да, все ще има 10 човека, които според вас са свързани с това. Пак ви казвам, може би са свързани. Замесени в международни канали или чисто български? И всъщност, чия е контрола на каналите, които минават през България? Не, значи, по принцип, сега, чисто момент. Български, за кое говорим? За какъв в момента, вид за кокаина, например. Кой кокаина, контролира каналите в момента? Значи, по принцип, българските трафикански организации или българските участници в каналите за трафик на всякакъв вид дрога, основно се занимават с транспортирането на наркотичните вещества. Примерно, отговаря за транспортирането през България, ако говорим за хероин от Близкия изток, по-скоро Средния изток към Европа. Много българи имаше, които се бяха базирали в Западна Европа през 90-те години и след 2000-та, които си живееха там, набираха екипажи за лодки, за пътноходи, за някакъв вид яхти, нали, каквито ще да са, от тук, от средите на моряци и ги пращаха до Южна Америка да прекарват наркотични вещества от там. По-скоро кокаин, разбира се, от Южна Америка. Но те бяха базирани в Западна Европа и сами разбирате, че е трудно ние от тук да можем да ги разработваме или да... Правили сме съвместни разработки, говориме за по-големи организатори, защото знаете, че има и още други канали, примерно на галтачите, които са си отделен канал, но да. Това са дребни играчи на пазара. В тази голяма точно схема. Да. Нали, нямат нищо общо с тия 10 тона кокаин. Дали са 10 тона, това вече никой не звучи ги е премерил. Звучи страшно. Можем да си го представим. Са доста. Ако една пратка е 300 кг, това означава, че са 30 и няколко пратки, нали, разбирате? Mm-hmm. Говорим за такива количества, не за 2-3 кг или 7-8-9. От 50 нагоре да верите ги кажа. Верите ли, че ще се намерят доказателства? И да кажа, тия хора да бъдат спасени от тази участ, която е сполетяла техните предшественици и да излежат присъдите си в затвора именно заради подобни машинации и трафик на такива количества дрога.
Аз ви казах, финансовите престъпления трудно се доказват. А пък ако очаквате, че от тях ще намерите нещо, просто, нали, аз не съм убеден, ако не консумират, дали са виждали такова нещо. Много ви благодаря за този откровен разговор. Благодаря още веднъж. Дете бяга за шести път от дома си в София, сега с 3-годишното си братче. Какви са причините за изчезването и къде полицията намира детето? Останете с Код Криминално. Полицията в Пловдивско задържа двама въоръжени мъже, които заплашили с пистолет служителка на бензиностанция в село Голям Чардак. Поводът за нападението е отправена молба към тях да намалят звука на музиката в автомобила си, тъй като продавачката не била в състояние да ги чуе какво и говорят. Малко след 10 часа сутринта, двама мъже спират микробуса си на тази бензиностанция в село Голям Чардак. Зареждат гориво, но вместо да изчакат аресото, неочаквано вадят пистолет и го насочват към главата на продавачката. Тя успява да се дръпне зад колоната, след което се обажда на съпруга си, докато нападателите отпрашват смърт на газ от бензиностанцията заради появата на друг клиент. И тя ми се обади ела бързо, че ми сочиха ми пистолет, чака да ме разстрелят и такива неща, разбираш. И аз винага отивам, той има камера там. И в случая на монитора на камерата видяхме, нали, приближих газ. Номера, веднага се обадих на 112. Според полицията, първоначално става въпрос за неуспешен опит за грабеж. Чрез телефон 112 в дежурната на районното управление е постъпил сигнал за извършен въоръжен грабеж от две лица. Според съпруга на потърпевшата продавачка, нападението е предизвикано от невинна забележка към двамата мъже да намалят музиката в колата си. Така да, ако обича намалете музиката, да не може да чуе за какво става въпрос, нали? Зарежда ги там. И в това време той почва да я обижда, взел обидни думи, много грозни думи говорил там, тя спомена там, ама то не е приятно да ги кажеш тези думи, разбираш, има право. И насочил пистолет срещу нея. И тя изпада паника в такъв момент. Са... А искали някакви пари, оборот? Не. Просто е... Не, даже тя заради ли се, върнала е парите и в този момент той е казал, че сега ще те гръмна, ще случи нещо с тебе, сега ще видиш какво ще стане с тебе и тя в този момент дърпа, разбираш. Днес жената беше в шок и не желаеше да застане пред камерата. И двете лица са криминално проявени и са известни на нашите служби. В това време се появява друг клиент, разбирате ли? Да. И те може би за той са тръгнали. Ако не е бил този клиент, къде си този клиент, един възрастен човек от друго село, значи той просто, може би той е станал причината ти да тръгнат. Двамата нападатели са задържани 10 км от местопроизшествието от полицейски патрул, който ги спира за проверка. 10-12 минути след получаването на сигнала, в близост до ЖП Прелиза между селата Строево и Труд, бе засечен въпросния микробус. Нападателите са в арест за 72 часа. За Код Криминално, Емил Кацаров. 14-годишното момиче и братчето и на 3 години, които няколко дни бяха в неизвестност, са открити. Двете деца вдигнаха на крак столичната полиция. Намерени са от брат им в трамвай, разказа той пред екипа ни. Семейството живее в блок в Овча купел. Фамилията има 7 деца. Александър е един от тях. Търсил е сестра си Юлия и братчето си Християн няколко денонощия. Къде ги открихте? Ами в 22-то в трамвая. Какво правеха? На къде са били тръгнали? Ами би тръгнали да си идват, мисля. Защото да си идват? Идват, да, с 22-то на тука. А колко време липсваха? Ами 4 седмици. Не, аз по 4 седмици, 4 дена лета, 5. Къде са били тия 4 дни? Не знам. Тя го разказва, че да ми по приятелки е била. А защо е взела и малкото дете? Не знам. Имате ли проблеми в къщи? Не. Карате ли се? Не. Няма такова нещо да са. И да, нямаме. А вие учите ли? Учиме. Тя друг път бягала ли? Друг път, ама сама не се. Пътека по приятелки. И защо го прави? Кво обяснявала? Е, какво обяснява? Че с папа и някаква приятелка. А нали така притеснява родителите ви? Е, притеснява ги. А защо не се обажда първо? Къде ще ходи? Какво ще прави? Не свиква ли, бате? Това ти кам зависи. А защо е взела и малкото ви браче? Той е на 3 години, нали така? Да. Семейството не било проблемно, разказват съседи. Редовно плащали сметките си, а децата им ходили на училище.
За шести път Юлия бяга от дома си, а за втори път напуска дома с малкото си братче. Какво кара 14-годишното момиче да изчезва и къде се крие, ще разберем от Иво Михов от криминална полиция в 6-то районно. Добър вечер, господин Михов. Добър вечер. Случая с малолетната Юлия е следния. От 1 януари тази година до момента тя обявява на 6 пъти от родителите си и съответно от органите на 6-то районно за издирване. Притеснително е, че в два от случаите е с 3-годишното си братче. Хубавото в случая е, че до момента е намирана така, в добро здравословно състояние, без данни за извършено насилие, психическо или физическо или сексуално спрямо нея. Защо точно от малкото си братче? Успяхте ли да разберете? Значи тя, родителите оставят малкото братче на грижите на Юлия. Семейството е многодетно. Юлия се грижи за него. В два Колко от случаите, деца са? 7 деца е семейството. Юлия го взима и заедно с него тръгва. Така тя обича да се движи с градския транспорт и в част от случаите е намирана на последни спирки на различни линии на градския транспорт, както и возайки се в трамваи, автобуси и други средства на масовия градски транспорт. Как си обяснявате тази нейна страст към градския транспорт? Продиктувана ли от нещо? И тук е момента, може би, да обясним, че момичето има проблеми. И какви са те, ни разкажете. Значи, детето определено има проблеми здравословни. Тя учи в 82-ро училище за деца с увреден слух. Като освен увредения слух, също има допълнителни съпътстващи проблеми. Като цитирам здравния картон, поведенческа и социална занемареност и лека интелектуална ограниченост. Като прибавяме към това и така трудната възраст на детето, тя навлиза в пубертета. Всичко това в съвкупност явно дава така детето определено не се чувства добре, притеснено и търси някаква изява извън училище, извън семейството. Определено обича да се вози в градския транспорт. По какъв начин обаче намира тази изява? Какво означава това търси изява? Иска родителите да я забележат, решава да се тръгне от къщи просто и така, за да стане по-значима за тях? Значи детето до момента не дава така смислени обяснения къде ходи, какво прави по наши наблюдения и по думи на близките. Същата около 90% от това, което заявява пред нас и пред тях е не отговаря на истината. Тоест не е била при приятелки. Къде е била тя по ваши данни през последните дни и как всъщност се осигурява прехраната за братчето си? В някои от случаите също е била при приятелки от училището, в което учи. Първия случай е намерена в дома на нейна приятелка. Всъщност родителите на нейната приятелка са уведомили на органите и също е намерена и предадена на родителите. В друг случай е пребивала в Панчарево при друга нейна приятелка. Близо три нощи е нощувала там. Детето е хранено, грижали се за него. Хората, при които е била, няма никакви данни за някакво насилие спрямо нея. Последния път обаче, къде е била? Последния път заявява, че е била в къща в района на Лъвов мост. До момента не е установено точно къде се намира тази къща. Брат и заяви, че е видял в градския транспорт, в трамвай по линия 22, знаеки за нейната склонност да се вози в градския транспорт. Те са тръгнали да обикалят всъщност градския транспорт, за да я открият някъде. Да, да. За щастие, вижда ги заедно с братчето, на следващата спирка ги сваля и се прибират. Установихте ли дали детето, малкото дете, е било нахранено добре? Дали да, е имало добри грижи да, за него? Да, детето е много добре, добре се чувства. Минали са медицински прелегът веднага в Пирогов. Заключението на дежурния лекар е, че са в добро здраве. И Юлия, както и малкото братче, нямат никакви лечи си, че са хранени, спрямо тях не е упражнявано насилие, добре облечени, в добър външен вид, не се оплакват от някакви проблеми или посегателства спрямо тях. Какво ще се случи в момента с Юлия, доколкото разбрахме тя от ромски происход, но така или иначе, вие казвате, че семейството е доста загрижено за състоянието на децата си, всички деца са от един баща, нали така? Точно така. Характерно е, че в този случай, въпреки че семейството е многодетно, живее в доста добри битови условия, в тристайно общинско жилище в Овче купел. Родителите оказват така според възможности си добри грижи за децата.
Винаги са добре облечени, винаги своевременно при изчезването на Юлия сме уведомявани и... За първи път обаче пуснахте официално уведомление, че нея няма. Какво ви притесни този път? Кое беше по-различното? Значи за втори път я обявяваме чрез медиите. По-различното е, че този път беше с малкото си братче. С малкото дете. Тригодишно дете. Какво ще се случи сега с нея? В момента тече процедура. Всъщност още след второто изчезване своевременно са уведомени всички институции, имащи отношение към този тип проблеми с малолетни. Дирекция социално подпомагане, отдел за крила на детето към община Красно село, както и комисията за борба с противообществени прояви на непълнолетни и малолетни. Своевременно е реагирано и е открита, още след втория път е открита процедура, открито е дело за работа с детето и неговото семейство. Насочени са към психолог. Ще бъде ли отнето детето и всъщност ще бъде ли настанено в дом, където явно да получи нужните условия? Както вие казвате, тя явно изразява някаква липса с тези действия, които прави и семейството не може да се справи с този проблем. Ами, бих искал да добавя, че след първото уведомяване, заключението на комисията за закрила, на отдел за крила на детето към Красно село е, че и това наистина е така, детето трябва да остане в домашна среда. Но след последвалите серия бягства от дома, така това е преосмислено и в момента тече процедура по настаняване на Юлия в социално заведение, което ще бъде избрано в зависимост от установяване на здравословното състояние на детето. Вие лично мислите ли, че това е най-добрият вариант за Юлия и семейството ѝ? Аз лично мисля, че действително домашната среда е най-добрата за развитие, възпитание, отглеждане на дете, но в случая Юлия е опасна, започва да става опасна и за братчето си, да, и за по-малки братя и сестри, които има. Така че, може би, действително с по-добре да бъде настанено. Много ви благодаря за този разговор. Успех и дано нямате повече подобни случаи. Благодаря. Момичето намери себе си, където и да я настаните. Възобновено е делото за смъртта на 15-годишната Анета от социален дом в село Стража, обявих от Върховната прокуратура. Висшите магистрати определят като непрофесионална работата от страна на окръжния прокурор в Търговище по делото за смъртта на момичето. То почина след изяждане на 4 кг боклуци. В края на 2006 година, след спешната операция на Анета и нейната смърт, обвинението не открива никакво престъпление. Оказва се, че прокуратурата е разследвала не защо в стомаха на детето са открити боклуци, а дали е допусната лекарска грешка. За прокурорска грешка обаче не се говори. Да, аз оценявам като не достатъчно професионално проведено разследването до този момент. Затова именно е и тази реакция в момент. Непрофесионално са работили всички по веригата, каза още прокурор Тонева. А именно, окръжният прокурор, който е водил делото в Търговище, апелативният и най-накрая и прокурорът от Върховната прокуратура, който е преценил, че престъпление няма. Защо вие питате прокуратурата какво прави детето във ъгъла и с какво се занимава? Нима прокурор трябва да седи 24 часа да наблюдава децата в тия домове. Колко от вас, колеги журналисти, попитаха отдел за социални грижи в Търговище? Колко попитаха агенцията, колко попитаха другите контролни органи по тази тема. Още преди седмица БТВ потърси фелшера, който по онова време се е грижил за децата в дома в село Стража. Беше гръм от ясно небе. Никой до сега не е съобщавал, че Анета поглъща някакви предмети. Никой. Ако това е ставало в дома, най-вероятно е ставало, когато или е спяла, когато са спели всичките деца, или когато оставала самичка в занималата. Изключено е да се подозират, че медицинските работници са виновни. Изключено е да се подозират. От прокуратурата са категорични, че сега ще успеят да стигнат до истината, макар и 6 години по-късно. Оправдаха учителката от Враца, обвинена, че в пияно състояние и пред ученици е нагрубила полицай. Заради поведението си 34-годишната жена престоява в ареста за денонощие. Скандалът се разиграл в заведение със съмнителна репутация, което според криминалистите работело и без лиценз. Във въпросната вечер там празнували абитуриенти. Ето всички гледни точки само пред екипа на Код Криминално.
Полицаите отиват на проверка в квартално заведение по разпореждане на началника на криминалната полиция в града. Сведенията са, че там се събират криминално проявени лица, занимаващи се със сводничество. Така попадат на абитуриенти, които празнуват завършването си със своята класна ръководителка. Според официалната информация, учителката била във видимо нетрезво състояние и афектирана от започналата проверка на личните вещи и документи, се отнесла неуважително към органите на реда. Нагрубила ги с думи и не се окрутила въпреки направените забележки. Тогава и бил съставен акт по указа за борба с дребното хулиганство, а самата тя престояла 24 часа в ареста. Ето нейната версия за случилото се. Без коментар съдът ще реши, аз вярвам в моята правота. В какво смятате, че сте права? Права съм, че трябваше да си защитам децата, които според органите на реда сме били на неподходящо място в неподходящо време. А нагрубявала ли сте полицай? Може би, ако го е приял прекалено лично, но по принцип не обиждам. А пияна ли сте била? Пияна не съм давала проба с дрегер. Тоест твърдите, че не сте била в нетрезво състояние? Нетрезво състояние не. Днес в съда, освен полицаите, показания дадоха абитуриенти, свидетели на случилото се. Те естествено защитиха класната си ръководителка. По думите им, компанията само ползвала помещението, към което ги насочила тяхна съученичка. Храната и алкохола си внесли отвън. Полицаите нагрубиха класната ни и това е. Се държаха много арогантно с нея. Вътре? Да, пред нас. Тя не ги ли предизвика с нещо? С нищо. Те бе... Първо не се представиха, не се легитимираха като полицай. Според вас нормално ли е да влезне човек планцок и да почне да обръща чанти и така натам? И госпожицата най-вече, която ѝ обърна чантата. Да, и да ѝ казва марш-ма. И да я обиждам. Аз мисля, че е нормално това нещо. Госпожицата, имате предвид полицай? Полицайката, да. Която влезе, тя вече беше по униформа и тя влезе и обърна чантата. Това не мисля, че е нормално. За това я държеше така и я побутваше. Днес Врачанският районен съд оправда учителката поради, цитирам, недоказаност на вината й. Разбра се, че в деня на инцидента тя била подала молба за напускане на училището, което преподавала от 2 години английски език. Вече бившият й работодател обаче заяви, че въпреки оправданието, най-вероятно щял да я накаже с уволнение заради съмнителния статут на обекта, в който е била с абитуриентите. Там по време на полицейската проверка, освен учениците, са били установени 2 криминално проявени, единият от които е съден за изнасилване. Те са, всички са пълнолетни хора и всеки има право да ходи където иска, след като е навършил пълнолетие. Разбира се, тя обаче като учител, независимо вакър и бивш, тя няма право да, ако е знаела за какво става дума и какво е това заведение, че не е регламентирано и че не е, няма лиценз, просто е трябвало да откаже своето присъствие там, а не да отиде. Така че аз лично съм възмутен от нейното поведение. Тя е освободена, но дори и да нямаше молба за напускане, то безспорно тя в същия ден щеше да бъде освободена дисциплинарно за уронване престижа на учебното заведение. За Код криминално от Враца, Маргарита Стефанова. Един от най-големите китайски контрабандисти получи доживотен затвор. Подробностите след минути. Във френския град Тулуза днес започва процес срещу българска проститутка и 3 турци, обвинени, че са изнасилили 14-годишно момиче. 31-годишната Величка Найденова е обвинена за съучастие. През август 2009 година момичето избягало от къмпинг, където прекарвало ваканцията си с баба си и дядо си и било обявено за издирване. 2 дни по-късно тя е намерена по бельо да блуждае безцелно недалеч от мост в Тулуза. Медицински преглед показва, че момичето е изнасилено. От разследването става ясно, че след като е избягало от къмпинг, момичето е било откарано в Тулуза. Там се запознава с 3 турски граждани, които е отвели в квартира и изнасилили. Доживотен затвор за китайски контрабандист. Лай Чанг Хинг застана пред съда в китайска провинция, след като беше екстрадиран от Канада. Лай беше признат за виновен за контрабанда на луксозни автомобили и цигари на стойност милиарди долари и подкупване на длъжностни лица. Заради връзки с него бяха свалени от пост високопоставени военни и полицейски шефове. А връщането му беше тест за отношенията между Китай и Канада. 53-годишният Лай беше осъден в съда Ксиамен, югоизточната част на Китай, градът от който режисирал престъпната си империя преди да избяга от страната. Някога известен като най-търсения беглец на страната си, Лай вероятно щеше да бъде осъден на смърт при други обстоятелства. Но за да се осигури неговото екстрадиране в Китай, трябваше да бъде дадено необичайно обещание към канадското правителство – Лай да остане жив.
Телевизионните кадри от съдебния процес срещу Лай показват бледото му и безизразно лице. Той няма вид на богат бизнесмен, който някога е карал бронирания мерцедес на китайския президент Цян Цзъмин. Отделно съдът осъди Лай на 15 години затвор за подкуп и наложи запор на всичките му активи. Лай твърди, че обвиненията срещу него са политически. 8 незаконни мигранти са задържани в местността Клокотница край Хасково с нощи. Те са били без документи за самоличност. По техни думи са сирийски граждани. Мъжете са преминали незаконно турско-българската граница. Задържани са и двамата им български помагачи. Ще се видим отново утре в 20 часа по BTV Action. Спокойна нощ!